Значи светло, не знам покриви дали мога да правим, ама такива неща стават. Получават ни се. Сега сега тук малко да те стимулирам. Да видиш тук едни стачове, едни кавърмички на плоча. Чакай майсторите що правят. Тук имаме вече някаква конструкция. Ето. Така. Един горе нещо чертае и от друга страна имаме конструкция. Правим градички. И така. Тук леко да се кача. Тук сме пуснали един пояс. Едно попче ново. Тук пояс. Да ги трябва да демонтираме тия двете, но сега сме ги оставили да държат стените. И действаме.